Тритон 2024 е планирано и се ръководи съгласно стандартите и процедурите на НАТО и е насочено към усъвършенстване на нивото на оперативна съвместимост и подготовка на личния състав на тактическо ниво при прилагане и провеждане на водолазни противоминни операции в коалиционен формат. За тази година основните цели са насочени към повишаване оперативната съвместимост при отработване на тактики, техники и процедури при извършване на подводни интервенции. Участниците ще работят в три направления, като първото, едното направление е дълбоководни водолазни спускания, второто направление ще бъде борба с минната опасност, унищожаване на плаващи мини, както знаем тази. Това е едно явление, което е доста актуално към този момент за Черно море. И третото направление е осветяване на подводната обстановка в зададени райони, т.е. откриване на нови контакти, както и тяхното класифициране. Очакваме участници от Румъния, Франция, Турция, Съединените американски щати, както и нашите водолазите на Български военноморски сили. Очакват се над 45 международни участници и над 50 наши водолази да вземат участие по време на учението. За втори път участвам в учението Тритон. За мен като водолаз това учение е полезно, защото виждаме и другите страни с какво оборудване разполагат. Правиме съвместни операции за унищожаване на плаващи и дънни мини. На мен лично най-интересно ще ми бъде за дънна мина унищожаването, защото способът е по-различен, както от плаваща, и до момента не съм го правил като водолаз. Офицерски кандидат втори клас Николай Пенчев е главен водолазен инструктор на спасителният кораб Протео. Нашия кораб, тъй като е аварийно спасителен кораб и при нас работата е с дишане на въздух от повърхността, ние ще правим спускане на потънал обект, обследване на потънал кораб, като ще се слиза спуска с оборудване Kirby Morgan Mark 37 с водолазна беседка и това е реално работа на реален обект, който ще бъде обследван, след това ще бъде описано какво е намерено, как се намира. Този тип учения допринасят за първо да се демонстрира постигнато ниво на подготовка, да се споделят експертиза и опит и да се извлекат поуки и практики при работа в международна среда, което това за българските ВМС е от особено голямо значение.